Что ты прямо так обратно? Откуда? Гов! Понесло пара! Понесло пара! На да, на дыхание за 5C. Ще кенсър, ма. И то не за това. Тя... Правите по-нещастен, аз съм сигурен в това. Само си мислиш, че е ляг. Ще те прави по-нещастен. Не му е забавно сега. Ма не му е забавно, ме, нали го гледам, го слушам като играе. По-псули? Ми то не е само псули, изнервяш се такъв. Изнервяш се такъв. А първо мога да гледаш един филм през това време. Место такова и се успокояваш, научаваш нещо. Обща култура има някаква. Вникваш в, в изкуство някакво. А пък гледа много филми, мая. По-хубаво филми да гледа. Аз днеска два в пожарницата как. С цяло смена това правихме с Марто. Вик си двамата на смена. Да. Ами, виж сега, и бяхме гледали филм 2-3 месеца почти. Ще имаш много хора, но нещо не последък съм малко и... Абе, много хора. Да, бе, много хора имаше. Не сме, не бяхме гледали от много време. Гледахте и може би цели системи просто не сте гледали. Да, бе, чек, че сигурно ще раздава не бяхме гледали. И... У, това не са 3 месеца. Аз ми усетих като 3 месеца. Книжарницата времето мина много бавно, ме. Той беше 4 дена не беше на работа. И днес като го видях... Пръскаш PlayStation? Не. Беше болен. Болен? Ми не знае. Та, дойде такъв на работа, аз си прокснокирам и защо се появя затъгла майна, аз виждам лицето и ме е странно, че някакси концепцията ми за него е много стара с едно. Не съм го виждал от години и бях чуден леко, че го виждам, но реално сме се виждали някакво 70 часа. В книжарната си така винаги става. Съм забелязал, че един път почивах. Нали нещо ми беше ми студено някакво за 2-3 дена. И бях петък, събота и неделя бях в почивка. И като чух понеделник имах чувство, че съм бил в отпуска 2 месеца. И ми беше странно, все едно съм забрал как се работи. Такъв тим и отивам на касата и цъкам F9. Та да, нещо има такова там. Може би защото ходим 6 дена от седмицата. И то един дет почуваш много тежи, мая. Много ти е такъв специален. И ако се случи 3 пъти, си такъв... Та... Да, не искам да филмчета. Ами един така, дето го въртат, винаги са го въртяли май на победнетето. С Харисън Форд, беглецът. Знаеш ли? Да. Е, сега гледахме. Ами аз го знам някакво... Як е, да, мен ми хареса. Беше много, много забавен. Имаш всичко екшен, каскади, всички 90-тарски... Такива... Екшен клишета. С много добър... С много добра игра. И писане на Томи Ли Джонс там, как написан героя. Много забавно, май. Разцепихме се. Двамата ви... Ние, като има някой филм, дето много наангажира, така и... Много сме вокални. Сиди такова... Разбирам, че ще няма. Супер, имахме някакво 300 оборот. Ама нещо гледахме филм. Просто нямаше нито един човек. Нали, причината, която се пуснахме. И някакво, като стане нещо яко и дълно се така. Ми, решихме, че ще го караме така и гледахме. Значи, в The Fugitive, Харисън Форд, началото на филма, е обвинен погрешно в убийство на жена си. И го осъждат на смърт. След което
той бяга и докато го гони другия главен герой, Чингето, Томи Ли Джонс, той се опитва да се унивини. И това е филм 93-та. Си спуснем един филм от миналата година, който е с Харрисън Форд, който става дума за това как... От миналата, т.е. 93-та е бил фиджитив, то от 92-та. И... Става дума за това как Харрисън Форд. Убиват приятелката му. Обаче го обвиняват него, а той също с него бил. И трябва да се унивини. Да. Просто бях толкова еднакви си коминашко. Днес ще гледаме, ще правим маратон на... Харрисън Форд филми, които обвиняват, че обижда приятелката му или жена му. Искаш ли да се облегна да паднеш? Не, моля ти се. Да. Малко като Тейкън. Ами... чай в Тейкън, не отличка ли дъщеря му? И той трябваше да я намери. Него май не го обвиняваха в нищо. Или го обвиняваха. Има Тейкън 1, 2, 3, 4. 4 ли има, бе? Да. Не, няма 4. Няма 4. До 3 ли са? Аз мисля до 3. Не, бе, няма 4. Ай, не, пат пародията. Знаеш за какво става дума? Как отвичат... Не. Този път. Този. Той е детектива. За жена, която убита. Обаче не виден този. И си казах, що да не е Майя. Днеска не мога да изгледам телефона с Харрисън Форд. За сходни сюжети. За сходни нови сюжети. Браво! И аз си мислих да го гледам. Кой ще го гледате? Ми чакаме да излезем Беги Суш, да му Аничко да гледам. Защото той е голям фен на Саша Баракоен. Първата част. Втората? Че първата. Втората излезе на пълния ден. Знам, ама аз още първата не съм гледал. Ви гледа, яка. Ама е скандална. Ама не е само скандална. Тя не е скандална. Еме някаква... Много интересен и... Просташки метод да се направи някаква като сатира. Много интересно. Като цяло не го водят тъпо. Не е като това турския... Не. Раджепи Видик? Да. Не. Защото той се е тъп. Раджепи Видик мен ме е срам, че съм гледал. Аз не съм. Много е зле, ме. Раджепи Видик е трябва да се тъпак. И да си на две. Да си първи клас. Между другото, той е диктатор, а също е тъпо, ма не е... Не е... Обаче не е като борът. Борът е по-класен. Защото? Ти знаеш какво става дума? До петък или събота. Мога се пусна. Добре. Ми не, ние чакаме Велко, така че ще е силно в петък. Мирака ще дойде. Давай, добре. Давай това. Няма да мога да дойде, вероятно, защото... Давай, ще видим как ще стане. Ти знаеш Борът за какво става дума? Не като сюжет ми, това е идеята на техниката. Значи той се прави казахстанец, който снима и документален филм. И знаеш какво този жанр, дете, мокюментари? Това са такива, дето уж снимат едно документален филм. Ама не снимат. Използват техниките, визуалните техники на документалния филм, като изразно средство, нали, за комедия. Той се прави такъв на...
Той се прави на казахстанецът, нищо не разбира. Два дни е отишъл да прави документален филм в Америка, за да може неговата страна да се обогати културно. И смисъл на цялото това нещо, че те като не знаят неговите обекти, ще са прави на интересен. Значи той едва не изобличава точно обратното. Колко ниска е нивото на култура в Америка и колко има расизъм и някакви такива работи. И освен, че е смешно, защото е просташко. И е скандално да видиш жалоти, кои ги прави. Примерно успява да възстанови, не знам какво е такова, ама се поставя в някакви ситуации, дето не чупи героя. И постоянно е в инкерактер. Да. И примерно отива на някакво събиране, където има някакви хомофоби. И успочва да се кетчи с някакви, после почва да го целува. И таки почва да поудяват, ще го трепат. И фръз стволът не урал, че иска да го трепат. И той през цялото време се прави на казахстанец. С един такъв аборигенски акцент. Втората част се връща в Америка. И това е колко? Почти 20 години съм. Тя 26-та. Ай не, 20, 15 години. Да. Аз си предлагам да си пуснеш моя, дай днес като е 80 минути е сега. Снет си борът. Ако гледаме другата седмица, втората да сте на... Ами аз вече нямам, може някакъв си добър човек. Добре. Или съм, докато съм на мачо. Ма нещо ти Мария да му... Да, да. Аз тук не мога. Е, какво не можеш, бе? И аз не мога книжарни спе, ама я. Няма хора, няма контузии. Ай сега ще на боци. Я сега към облик, че не знам, че мога да играя матч. Да, ние ще отсекъсвам бе, следните 2-3 седми. Казвам ти, че дори да има хора, няма да мога май. Защото май се влушава такова. Велко има ни кремове, ама не знам дали стават. Единия загрява, от другия, ако беш. Охлажда. Охлажда, да. Не играй! Не играй! Играй шест! Що е, тя вкъщи ли е сега? Мария. Уа, да. И сега като се прибереш нещо, имаш ли да правим? Да, ще лям да спа. Какво рано ли? Ами аз докато се прибера... Де, си помнеш там, какво? Да, пива едно чайки лям. Добре. Защото сутрин ставам 6. Е, дай твоето не е хава. Аз сутрин ще спа до където, когато гад не се спи. Да,
Бийте там, бийте там, бийте! Резултатът знаеш какво? Сето сините вода. Тоше! Втория филм Борът отиваш с дъщеря си в Америка. Те изравниха ли? Не знам. Поне с полицаите не е. А, един ли Борът? Един май. Да. Четири на три ли? А, чакай, изравниха, да, три на три. Тук доспели ще игра, бе? Да. Ужас. Хайде сега прибери, прибери на кое? Прибери! Много центъра, много центъра! Мех, помагай на него! Ако има дъст пет, и трябва да го чакате да слезе, да не снима. Във втория филм Борът има дъщеря, която е някакъв карикатурен такъв балкански образ. И игра някаква българка, която си говори на български. Във филма. И те се правят, че като станат. А той говори на иврит. И се разбират още те. Това тогава да трябва. Да. Чай, че за интегрува камара. Българска актриса? Да. Няма други филми, май. Е, така са избрани. И ходят при някакви... Няма ли други? Някаква ранна? Май е някаква рана, да. Аз поне не знам. Не че аз знам българските актьори. Браво! Браво! Мария Бакалова. Добре, Пепо! Добре, Пепо! Ни се ядоса, добре беше, браве! Да. Не е някой известен. Може! Лаво! Ето в центъра! Да не обръща! Да не обръща! Браво, Пепо! Стигай! Има го! Нещо прави фала, има го! Си говори глупости, фала е! Добре, 6-3 и 9 на матча. Тук се вижда, че е фал.
Ти го си му си отдосо, игра има време. Ти му сините водят? Да, те! Да, не му се изпърне, не му се изпърне там. Браво! Браво, Денисов! Браво, как ще го дърш? Доше! Симо вече в тъпи! Браво, ще! Рука! Да спечелим нещо! Не, да спечелим нещо! Не, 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 Завършвай! Ели, ели, ели! Значи ми много сърите в мен. Върках те, върках те! Не, не, не! Да, не, не! Айде, бай! Айде, завършвай! Ти лене ги пара, видяли? И лене ги пара! Не, не, аз излизам. Искам много спокойно, мая. Ми тук. В момента ми е спокойно. Не, така. За кое ти е било напрегнато? Ми не е напрегнато, но някакво... шумно е такова. Ба, Тони, толкова ли бързаме? Има много движение. Визуално натоварване. Сам си. Някой да мине центъра, мая. На кое да е там като? Сега ще века без тъпо. Няма да мога и... Смете, тихичко такова. Стремително е. Ефинитариум. Е, Левандовски, бе! Левандовски там ще, ей! Това е зърки десата!